започва някаква нова част. Отиваме до Албания. От Охрид през Струга до Тирана. Добро утро! Абе, вие в Охрид дойдохте ли Скандинавия? Нали е Северна Македония? Да, зад е Не Северна. признавам ли се. Северна. Подморихте ли се? Не? Не сте починали? Ще говорихте ли? Ами отморихте, починахте същото. Преводач не трябва. Ще говорихте ли? Така. До границата имаме некъде около 27 км. Ще минем през Струга. Да я видите. То. Периферията на Струга. Що вас туда има и така? Невероятно. И вчера надвор се събеш. Сонце имаш, ама то ветрето. Со забити. Тирана ќе потопло. Само што ќе префрлиме потоп. Кој стези, да. Ето жена ми чека тука. Чидет? Не, тере. Ја го видиш. Чире ли трябва да вземат? Зависи од него, дали ќе пратит. Се не тркале. Јас осот таја присави. Чека друга група. Убаво има се за први мај, добро. О, полно. Вчера шо беше чаршија, народ. Тоа не убав опит за работа. Да. Истина. Има клубови. Завчера си дојде во Германија кај синот Девко. Не шеташе секаде врзно. Како не? Искрено. Нема, да. И Така е, таму верно. стари град, изгубно нешто. Во кој град е? До Линдберг. Близу Линдберг. Саричко шопрет. Кој? Страшна Сета сестра на Димитар, на Това Димитар още машина. леко дни. А, и тој е таму во фирма, а? Тој е профинансијатор. А, така? Добри сте. Охриѓанец е? Утре си. А, добре се. Тирана си возил сигурно, а? Не за близу. Близу влева. Ја си оден одамна? Не? Лупче иде мене контроле. Са страна ставно. Јас ќе ти кажам јас, кој ќе влезиме, ќе направиме едно, Нема грешка за возење. Панорамно. ќе ти кажам кај ќе паркираш и ќе се договориме после кога да не земеш. Нема проблем. Таман ќе ја видиш и Тирана улица. Едничка су биде со хрватска група. Таа жената од хрватска водичката. Интересен факт за групата. Ама случи. В момента в Охрид е 6 градуса. В Осло, Норвегия е 11. А в Тирана колко е? Тирана ще бъде 20. Аз така видях, ама сега колко е? Ископан купатов много. Целта съм. И аз видях, Да, че го е правят. 20. Го правят потоа, да, точно. За сега бе 12 пред. в момента. Денеска што Значи, е. колко са близко има разлика. Само пред неколку дена се врати. 145 км. Да, ама и другата страна. Ама како 200. Да, Како да. 200. Зависи ти од границава. Има много автобуси што Се надевам денес да немат колку гужва. Със сигурно черно. Не, минаваме само от там, защото нямаме малко, да се отклоним.
Кой возиш обично? Кои релации има? Скупи и Белград. Белград. Беше на 5 км. Да направих. А имам овие помлади, Климче. Любите ли другите работи? Няма 5 минути на долу. Слушай, зима. Драга ми е Беше да в Колко. Тя си България беше оказала начало. Германската до пред короната 10 години е тера. Германия? Ходиш там, но? За един лет и това. Точка съм иде. С Германия. Ама со скопска агенция, мислам, беше. Автобус. О, да видиш што направиле бе, аман. Ова не е зубовање. Гордо. Сега, след малко ще погледнете от десна страна да ви покажам нещо. Това е църквата на Свети Еразмо Антиохийски се казва. След тази табла отдесно ще видите едни разкопки. Ето и тези, това е остатък от старата църква. И горе покрива го виждате актуалната църква. Става дума за първият християнски мисионер, ето горе виждате. Да, тук вече съм. Първият християнски мисионер, който идва тук в нашия край, Свети Еразмо, идва от област на Антиохия, затова е Свети Еразмо Антиохийски. Да не го бъркаме с... има един друг Свети Еразъм Роттердамски, но той е много по-късно и той е от католик, мислям, или протестант, не знам, няма значение. 291 година идва в нашия край. Това е в рамките на Римската империя, нели сме били част от Римската империя и шири християнството. За 10 години, докато е тук, успява да преобърне в новата религия някъде преко 10 000 човека. Помогнало му е това, че е бил лечител и успява да излекува сина на военачалника тук на този край, който му дава известна популярност, от която той се възползва. И както казах, за 10 години, до 301 година е тук, успява преко 10 000 човека да обърне от езичество в християнство. 301-та заминава за Южна Италия. Там също проповеда, обаче имал нещастие, че по това време римски император е Диоклециан, който между другото е известен и с това, че е гонител, жесток гонител на християните. И в 303 година в южно-италианския град Таранто го хващат и отсичат му главата. Прогласен е за светец и тук в нашия край неговият култ е много силен. Всякоя година на 15 юни, се събират много хора тук да дадат почест. Или това е празника на Свети Еразмо. Беше или четвърто, бе? Много мешам, имате един Иван Владимир, Воелба са му се нощите. Едният е 4 юни, другият е 15. Няма да проверя. Нема. Ето Охридското езеро. Вчера не казах, че е обиколено от 3 планини. Спомняхме вчера Галичица от източната страна. От юго-западната, ето там се вижда малко мокра планина, която е в цялата е в Албания. Там, където е града Поградец. И по-близко я видяхте вчера, като сте били Свети Наум. И тази планина пред нас се казва Ябланица. Ябланица, да. И точно по билото, горе където е снега, минава границата между Македония и Албания. Албания на запад, ние сме от източната страна.
Ако сега от десна страна погледнете пак, ще видите Охридското летище. Две са в Македония, Охрид и Скопие по-точно, там е по-голямо и по-фреквентно, и Охридското. Свети апостол Павел, това е името. След малко, както спомнах, ще минем покрай Струга. На брега на Охридското езеро има 3 града и повече села. Охрид и Струга са в Македония и Поградец в албанската част. Струга е по-малко градче от Охрид, някъде около 20 000 жители. Обаче около Струга, това ще го видим сега на подстъпите на Ябланица, има много големи села. Тъй, че Стружката община е по-голяма по-бройна, като население от Охридската. Сигурно по-възрастните се сещате, че тук имаше в Македония една необявена война, бих казал, 2001 година, когато от едната страна беше македонската армия и полиция, а от другата бяха албанците. Започна се някъде март месец, около 6 месеца траеше тази конфронтация, имаше и сражения там около Скопските и Тетовските села, близко до границата с Косово, защото те идват там всъщност. И след около 6 месеца приключи всичко с така наречения Охридски договор, който го подписаха лидерите на двете от най-големи македонски партии и двама представители от албанските партии. Имаше повече консеквенции, от които едната беше, че от 2004 година се промени този закон, който гласеше, че във всеки град в Македония, там където има повече от 20% от малцинствата, официалният език да бъде освен македонския, нормално, който е на територия на цяла държава, и езика на това малцинство. Това на практика означаваше, че във всичките градове в Западна Македония официален език е освен македонския и албанския. Вие вчера минахте, значи това са Тетово, Гостивар, Кичево, Струга и Дебай в западната част, съвсем близко до границата с Албания. И Скопие може да се каже, нали? Вие предполагам, че минахте и от другата страна на Вардар, там е преброено албанското население. Ами, знаят мъжете, говорим за албанците, не? Мъжете знаят, жените, които са домакини, трудно. Даже аз се изненадах, допреди няколко години много интензивно карах колело и обиколил съм всичките села тук в нашия край. И тук има много села албански има, нали, в Стружката околия. И бех тук в едно село, Шум се казва. Седнах там в едно ресторанче по бира. Една млада девойка, 20 кусор години, албанка, нищо не разбира македонски. Едвам се разбрахме. Добре, че бирата е бира. На всички езици. И на албански. А после като стигнем в Албания ще ви кажем как казват за водата. Ето е Струга от левата страна. Те казват, како Струга няма друга. А ние пък от Охрид, защото сме ривали на някой начин, бехме на времето, сега вече. И това се загуби, казваме по-добро и да няма. Някъде 70-те години от миналият век в Македония започнаха да се създават локални радиостанции
И Охрид беше първата в Македония. И се случваше тук в околината, включително и Струга. Бехме големи конкуренти, посебно в футбол. Нали? Когато се играше футбол, това беше един спектакъл. Като сега Реал Мадрид и Барселона. И след няколко години и Стружани си направиха локална радиостанция и когато спикерката наяви първото обаждане, когато и беше, тя каза: говори Радио Струга за инат на Радио Охрид. Погледнете сега десно и лево, това е реката Черни Дрим. Вие вчера видяхте, дето бехте в Светинаум, видяхте изворите, поне така се счита, че там са изворите на реката. А тук къде Струга, тази река, нали, излиза от Охридското езеро и продължава на север, някъде около 60 км през Македония и после влиза в Албания, където се среща с Бели Дрим и като Дрим влиза в Адриатическото море. Не знам дали колегата Доде ви разказваше за рибите в Охридското езеро. За змиорката каза ли ви за нейния път? Колко е внушителен? 7200 км до Саргавското море. Обаче, когато направиха тук хидроцентрали, две ги има до албанската граница, фактически спреха този път на змиорката, който е съществувал 2 милиони години, казват биолозите, че толкова е старо Охридското езеро, въпреки че има различни мнения. И от тогава не може тя да минава по този път. И затова електростопанството на Македония на всеки няколко години купува малки змиорки, някъде по около 300 хиляди и ги порибява по този начин езерото с този вид на риба. Еколозите как са го допуснали? Молим? Еколозите как са го допуснали? Не са български. Как се го допуснали тук? Имаше предложения там, където са хидроцентралите, да се направи байпас, или за да може да минават змиорките. Даже те можат няколко стотини метри по суша да минават, обаче нищо от това не е. Човешкият труд, ако някой унищи планетата, това ще сме ние. За жал. Всичко това са албански села. Там малко по-десно се намира второто най-голямо село в Македония, Лагунища се казва, някъде около 9000 жители има. Там живеят, ние ги наричаме, тия са мюсулмани по вероизповедание, ние ги наричаме торбеши, тук локално, всъщност това са помаците при нас. Славянски корени, а религията е исляма. Ето сега ще видите и албанското знаме. Вие вероятно го видяхте и като идвахте от Скопие, предполагам. Не. Повече го има в Македония, отколко в Албания. Въпреки че по закон, тук в Македония, знаме на чужда държава може да има само ако е покрай официалното. Македонското обаче слабо кой да. Това село се казва Радолища и тук
тук на входа на селото има един мемориален парк с убити някъде около 87 месечини албанци. А как е станало това? 1944 година германците вече губят войната и в Гърция се намира група армия Е. И тя лека по лека почва да се изтегля чрез много колони по-малки, за да не им бъде пресечен пътя, защото съветската армия вече влиза в Унгария и евентуално да не бъдат отсечени. Ето българското знаме от десно. Ще го видим и там. И много такива колони минават от към Егейска Македония, Гърция сега, нали? Битоля, Ресен, Охрид, Струга и по този път, който ние сега го вървим, през Албания, от там за Черна гора, па Босна, Хърватска, Словения и Австрия, нали, да се приберат дома. И една такава колона е минавала от тука и на края на колоната Ариергарда двама германски войници с мотор Кошче, нали? И албанците, които са залюбени в оръжия, по-скоро е било правило, че наш албанец не може да бъде без да има собствено оръжие. Убиват тези последни двама, откакто е заминала колоната. Албанци им вземат картечницата и пушките там, каквото са имали от оръжия. Колоната ги чака, ги нема. Накрая се връщат, виждат, че са убити. Вземат всичките мъже от селото, ги прибират и ги разстрелват за наказание, друг път това да не се случи. Даже има един македонец, аз го гледам в списъка, там е на един паметник, който тук е работил майката Берберин и той е колатерал наблюдател. Режимът записани хора на Албания и завон списъка, който го ми е дал, да. Сега ли е хубаво да ги добавим в интербуса или в интербуса? Купиме този. Трябва в интербуса, аз мисля да ги... Да. В интербуса трябва да ги... Добре, кой ще ги запише? Къде ти е интербус? Колко души имат? Колко са 28 трябва. 18 са. Да имат Трябва веднага. Веднага да ги напиши. Да минах и Индиго трябва по-бързо. Чекай да по-бързо Индиго, да застана да ти на него. Нямаш пише Индиго, няма. Ovo piše. Ovo piše. Čekaj se Indigo da po-bързо, да застана некъде да... Не лазим полика на горите си. Няма грешка. Ще ти даде сега за да се Индиго, прекопира. да. Индиго. Добре, окей, аз ще изчакам. Ако можем аз да ти помогна. Индиго тук е. Ела, ако искаш от сега такова да напишеш по-бързо. А? А то на английски ли трябва да ги пише? Не, нормално. Нормално. Красиво, ама. Всякъде да стане. Себастияна, Стоян, да, Диана, добре, Златко, Татьяна, Златко, Александър, аз, Иванов, Иванов, да, добре, Венцислав, добре,
Крътнел префрлят индиго, той ме оклава в Нопаково. Лойбе? Да, е супер. Чакай, ама, чакай. Елизабет. Ами не го? Аз ще минем от тук. Не, ти не ми пречиш. Добре. Елизабет. Каменова. Чакай. Не. Точно. Нопаково го е? Не бе, Уга. А? Също. Имаш клана и тия, ама. Не стигам долу. Бояко. Не се отвориш. Да, тебе по-яко. Решение. Дай. Така, после Тияна. Тияна. Кривошиева. Десислава. Александрова. Какво? Полина. Полина. Стоименова. Добро. Йорданка Петрова. Окей. Веска Димитрова. Окей. Зорница Стоянова. Окей. Аня Стойкова. Окей. Татьяна Иванова. И още един Григорий. Окей. Владо. Сега пак трябва да ги запиша всички. Ами, аз да ги запиша. Добре. Или така да му дajme листа за ги потреби. Да. А? Пак трябва ти да пишеш. Да. Ovdje stoji това. Така? Нека стои тук.
Термосук ovdje? Da. Ja ću zajedno za naglas. Da sme? Ekipa? Nema как. Най-добре, Dream Team. Originalno. Bez patrola така? Без patrola запашли. Вече сме на границата, може да си подготвите документите. Ацо Марко го знаеш? Да, обра. Тераса го добра. Истина? Верно ли? Не, ние, аз имам паспорт. Паспорт имате? Аз въобще съм забравила. Що? Лична карта? Човек без лична карта. А, или немoj да судиш карта. Седи сега, седи. Седи, Видим Юрий. ако може да мине. Имам шофьорска книжка, ма... Не. Седи, чу. Седи, мълчи. Само uživай. Че се вари. Ете ga voda. Само кълбанци се учиш? На едно место двете са. А двете са. Аха. Сега ти кеш со на наша Кај наша? царина, Аха. на албанскава. Очаквайте продължение.